Как да изляза от тук? С екис и по-скача си. Как се скача? Скачам. Добре. Сега вървим напред. И какво правя? Където ти искаш да отидеш. Аз знам какво има тук сега. Да видим сега. Къде се намирам? Това е сигурно моята къща. Също даже не знам коя е тая моята къща. Как се скача? Я да видим какво има. Не знам даже как се скача по стълби. Айде от тук. Браво. Мога да вляза вътре. Ма още ни стълби. Ама още ни стълби. Браво, дай да видим сега. Не. Скочи. Трамплин! Как? Ой! Може. Мале, удави се, бе! Давай! Плувай! Ако му дадеш на едва се скача, Чакай, така ли? Ма не знае. Не знае. Ще умреш. Не, излизай. Надолу. Нагоре. Екис. Давай. Сега скочи. О, как си се заби главата. Видя ли какво имало там? Как да скоча? Скачай! Сега отиди там и скочи. Сигурно има сътресение на мозъка. Сега отиди там и скочи. На къде да отида да скоча? Да скоча? Да. Ето скача. На трамполината или как? Не. Por favor, не. Нагоре, искам да си взема дрехи. Тук нещо имам ли друго? Сор го натисни. Целия съм се Виж как върви сега. Как? Какво направих? Той се удари, има рани. Какво да направих? Къде е без трамполината или? Не искам да вляза в къщата. Не може да свалиш. Това не е твоята. Не е моята къща, какво правя тук? Скочи. Трамполина, какво трябва да направя? Едвата му дадеш, когато си близо. Най-накрая и скри. Да, изкачай. Напред и... Не. Виж, става напред, Давай нагоре! Не! Плувай! Излезай нагоре! Как да изляза нагоре? Това надолу. Сега му даваш тъсълта. Да ти качаш. Излизай от тук. Айде да им къде е твоята къща. Дай, как си взема дрехи сега? Не може така да не бъде може. Гол, т.е. Може да прави тук друго. Виж. Какво? Виж какво има един... Я да видя, дай ще слеземе долу. Дай му екис. За да се ларда. Не си взела. Какво взех? Не знам. Айде, тук може да тренираме малко. Не. Що? Защото не е нашата къща. Айде да се навън. Да видим по-стълбите. Да караш кола. Чакай малко. Не може да карам кола? Защото няма коли. Ти много... Виж... Леле, колко стълби, не може ли да скоча? Където каратерата ми ти отиваш. Скочи. Как да скочи? Може да се... Браво. Където каратерата. Тук може не. Сега сме с друго. О, майко мила. Сори, не мога да карам още. Не! Това с колите ми е по-интересно. Чакай малко. Не! Ой, не! Убих човека. Мале, се сипа хубавата кола. Дай назад. Къде е пътя? Помагай. Напред. Мале, каква готина кола си я щупих. Айде, назад. Забравих как тук се караха. Ама там машини хора, ма ти никъде не ги виждаш. Къде се отивам при тях? Там. Точно искам при тях да отида. Виждаме. Не искам да се бия. Дайте ми колелото. Къде е колелото? Няма че колело. Нищо няма. Ето. Вземи го както се взема. Сега ще ме набият. Не. Май се обази на полицейите.
С екис беше. С X? С X. Да, бе ме екис. Еха. Виж, това скача. Виж, Оле, майко. виж, Уй, мали. натисни това и скочиш Кой? BMX. Еш това. Чакай Първо. да отида първо да се... Качи се. Чай, че излязах от колелото. Викнаха ли полицаите? Чакай, че забравих. С кой се караш? Не, бе. Абе, не се блъскай така ти, бе, човек. Еш това скача. Виж. Ай на пътя. Оле. Еш това, виж. С кое? Какво бе тук? Скачаш. Пуф. Не, бе, защо там трябва да се завираш само, бе? О, не. Айде, давай напред. Защото отидеш на плажата и там... Ето. Това си готиното. О, колко е бързо. Не, луната каква е? Мога ли отида и там? Да, там е ферията. На ферията? Там напред има ни стълби. Напред. Където се почва. Там, да. Не. Там, виж. Там. По-натам. Тук? Там. Ай, не. Тук не може да ми... Обиколи го. Тук. Майко. Виждаш ли тези стълби от там? Ами е тея. Айде. Ти ги мина. Къде съм сега? Това какво е? Назад. С стълбите. Сега какво трябва да тичам? Ами не, почкът може да вървиш. Вие стълбите. На другата страна. Другата страна? Ами да, нали ти каваме така. Или виждаш? Да, видях. Какво сега тук ще отида на ферията? Айде на ферията. Какво готино? Може ли се кача на нещо? На какво? На това. На спирала. Монтайната Руса. Как се качва? Отиди напред. Натам. Какво правя тук? Къде? Там. Тук. Виж. Какво стана? Ами ти... Ето. Напред. Hello. Какво ли се няма да има? Там, където са кока-колите. Макината на кока-кола. Да. И въпре? И му даваш където ти кава там нагоре. Ми казва кой? Пуста para comprar fresco. Какво трябва да... Не виждаш ли какво трябва да... Ивки? Не виждам, не. Gracias. Дай да го изчакам да се пусне. Какъв невъзпитан, къде си хвърля това? Правиш? Де да знам. Как да се кача? Виж малко. Това виждаш ли? Май оттам. Къде? Това е стълба или не? Да. Ето. Стълбата ти качи стълба. Тук ще мога ли да се Да. кача? Къде? Ама не се качва, Това не е. Там, качиш на стълбите. Това е скочи го. Сега скача. Тук му дай му. Кое? На какво ти кава горе.
Сега трябва да чакам. Сега ще се возиме. И с това може да мърда с камерата. С това, прегледа се. Мале! За първи път се вози за Монтаня Руса. Аз нещо мога ли тук да го управлявам? Не. Готово. Така. Да. Искам някой дето да не е... Тая. Не тая, е тая. Другата страна. Айде да караме кола. Има даже и музика. Добре, да спреш ти почти копирай си. Какво? Копирай и не знаеш какво е. Ами ти, тази музика са на други хора, са нас. Да. Стълбите. Сега не можеш да следиш. Мога. Май. Къде ме е ориентира? Къде ме е пътя? Както истинските. Как ти кара, за да помисли малко. Аз не Както съм тати кара. шофьорка. Както тати кара, аз не карам. Добре, чакай малко. Не, стоп. И на къде трябва да е пътя? Ето тук, стрелките. Ама не, там не мога да вляза. Ама не там ти... Кава си да хиташ на другата страна. Той малко, сори. Не знаех. Ето виж, не го ли виждаш там? Ти там не те излизаш. Къде? Къде? Ти много добре знаеш, че не мога да карам. Оп! Чакай маневрата. Там нали ще отива? Ще отива си Отивах, на да, отивах. Тогава ще Защото отива. копчетата ми още не са, не мога да ги контролирам за поне. Не си спомням кое къде, за какво. И за това искам друго да направя, ама нещата трябва да се завъртя на другата страна. Се ударя в никой. Ема, аз не мога да разбера стрелките, първо ми сочат на едната посока, после на другата. Ами защото ти не ги видя хубаво. Не, аз гледам колата и мисля за друго. Къде трябва да отида на тук? Оти. Да. Е така. И готово. Мой фафи. И къде е пътя? Колко лесно! Защото ти си нямаш логика. Не, нямам си логика. Имам си логика за другото в момента. Искам да караме и така и да се науча да карам. Ма съм в насрещното. Това изобщо не е пътя. Това са колите. О, майко!